От непрестанни кражби на продукция на полето се оплакват земеделски производители от ямболското село Зимница. Те не знаят към кого да се обърнат за помощ, защото тази година набезите са от цели групи, които пристигат с каруци. Хората са решили да се организират, за да дадат отпор на крадците със законни средства. Производителите на дини в селото са се принудили да спят по бустаните си или да наемат пазачи. Нищо обаче не може да спре крадците. По-отделно те не могат да направят нищо, затова са решили да се организират и да сигнализират за проблема до всички институции. Не знам дали някой може да се представи как може един пазач да оцелее при набеза на 20 човека, които не признават нищо. Тия хора са придобили самочувствие за безнаказаност. При присъствието на пазача 7 каруци слизат и почват да верят. Съобщиха, ние ги посрещахме на пътя, опитахме да ги спрем. Не можахме. В петък ме браха, в събота ме браха, казаха, че жалба трябва да се пуснеш в понеделник. Аз имам 7 декара бостан, още на вечер купя влиза, че ще я го свършат. Община Стралджа е приела наредби, които забраняват движението на каруци през нощта и регламентират регистрацията им, но всичко остава само на книга. Контролът е възложен на полицията, те съставят актове, които ромите не плащат и не могат да бъдат принудително събрани. Има земеделски производители, които са спечелили съдебни дела, но и те не могат нищо да вземат от осъдените. Затова разчитат единствено на по-сериозна подкрепа от общината и от полицията. Преди всичко съвместно с полицията ще предприемем мерки. Другата възможност е от националните програми да насочим в полето пазачи. От полицията съветват земеделските производители да подават своевременно информация при инцидент, защото те са длъжни да реагират на всеки сигнал. Хората от Зимница се надяват да бъде организирана съвместна среща с полицията, за да се потърси изход от ситуацията.